Робобит, Боб, Дон, Рон и Сид. Терористи срещу полицаи. Приятели, тук е тъмно. Да, мен ме побиват тръпки, там светят очи. Това са моите очи. Тук не може да се живее в тази тъмнина. Да, по-добре да излезем навън, че тук както си вървим може да се спънем. Хора, къщата изчезна. Страх ме. Вижте, това извънземно ще вземе чинията. Бързо! Извънземно, този кораб е наш. Съжалявам, помислих го да моя. Тук има погребище от зелени извънземни и съм единствения останал жив. И при нашата планета има апокалипсис от зомбита. Това са зелени извънземни, само аз и вие сме единствените останали живи и само ние можем да спасим света от апокалипсиса. Може ли да остана с вас? Да! Къде ще отидем сега? Да отидем на вашата планета, ако има лаборатория на нея. Дон е умния тук. Дон, имаш ли лаборатория? Да. Тогава отиваме към вашата планета. Дон, отиваме към лабораторията да направим някакви неща и промени по ученията. Добре, но какво ще правиш по чинията ми? Ще видиш. Да, извънземно. Казвам се Алън. Добре, Алън.